неща, хора, аз съм Момо и това ще е първи епизод на Minecraft Pocket Edition, както ви обещах в епизода на зомбите срещу цветя. Обещах, че ще играя Minecraft и ще си променим името. Ще се казва Пепе, не Пепе, да, идеално. Не, това не е П. Това ще се казва Пепе и ще играм на Survival. И започваме. Хубаво място. Доволен съм от мястото. Не е като миналата поредица, която бях спрял да играя до някъде. Тук почупим дърво, както винаги. Тази поредица ще се развие много бързо, но много. Или бавно. Откъде пък да знам. Но по 2 епизода на ден да качвам не е интересно. Да не ви доскочи твърде бързо. Защото тя не е от най-яките игри, затова да ни пресилвам да гледате твърде много епизоди. И днеска поне ще качим 4. Ще видим на някаква друга игра да снимам. Сигурно след... Аз и те си качвам клиповете през няколко минути, просто много бързо си качвам клиповете. Не ме гледайте. Ще ми доскоча и понякога и ще спра да качвам толкова рядко. Просто не ме гледайте. Ако ви... Аз няма да ви пресилвам постоянно. Просто много са кратки клиповете, които правя и на мен е толкова интересно да снимам клипове, че нямате си надея. Тъкмо сега съм започнал и ще си го довърша. Ето тук. Ще падаме една тук. Ще сложим ето тук. И тази поредица може да покажа малко неща как се започва да оцеляваш. Но ако не бяхме играли с приятели, щяхме веднага да си наберем някаква штурка. Тъдъм. Ще си направя крафтинг тела, 2 пръчки. И сме готови. Чакай. И се... Ето тук ще поставим. Може да игра на Clash of... Не. Clash of Royale да иска да кажа. Опа. Clash of Royale. Но много съм напреднал, пък на вас няма да ви е интересно толкова играта. Снимал съм на нея. Почти всеки ден. Играл съм доста, играм с приятели, но не ви препоръчам да гледате как играя, пък и това вече съм до 4-та арена. Няма да говоря, няма да занимавам. Ще ви занимавам с поредицата Minecraft. И, значи, трябва да почупите камък, след като сте си направили такова. И веднага да не сте като мен нубове, да направите една врата. Така. Само и тук трябва да... Ще ви покажа как да си намерите веднага торчове. Как да си направите чаркол. Какво да ви занимавам да ви казвам толкова дълги изречения, ще ви покажа как се прави чаркол. Значи, аз ще отсека цялото дърво и ще ви покажа как се такова чаркол. Значи трябва да вземете едно обикновено дърво, обработено, и да сложите където е място, където се изпичат работите, точно там необработено дърво и ще стане чаркол. Влезем в нашата първоначална каштурка, защото не ви препоръчвам да стоите там постоянно. Ще си направим една печица, така да сте за кеф. Не за кеф. Трябва тази печица ето тук. Поставяме и значи сега тук отгоре се изпича. Значи
ще сложим цялото, защото не трябва торчове. И ще сложим 4 дърва, например. И виждате, че това си там, където излизат айтеми. Това не е кол, това е чаркол. Така се казва. Ето. Ще го покажа. Ето. Има два вида торчовищи. Кол и чаркол. Как изглежда малко поточици. И това е редстон. Това, което е много лесно се прави. Много лесно. И сега ще трябва да си направим чест. Тук ще го поставим. Ще окопаме да ни е по-красива базата. И това е. Но ето, сега ще поставим факлите. Много ще ни трябва чаркола. То е толкова полезно нещо, защото хората, които са направили Майнкрафт, са помислили за всичко в Майнкрафт. И тук. Така. Идеално. Ох, нали ви казах, че ще са такова. Вижте само минутите. 6 минути са минали, разбирате ли? Ще можем да си експлорим също. Колко му боли гърба. И можем да си направим вече меч. Сега ще отидем за дърво. Защото ми трябва малко па. Така. Две брадви ще не стигат. Едно нещо да ви кажа, брадвите в Майнкрафт са изключително полезни. Вижте, там нямаме. Бре, тук са имали много яки работи. Ябълка. Саплинги! Бре, че се нарича в живота. Ама тревата е хубава, то значи, че дървото е много хубаво. Препоръчвам само него. Тук ще се разчекна, докато се снима това. Много тъмна пещера. Тук не живе да. Изведнъж света в Майнкрафт изглежда на някакъв супер. Не може. Някой влизал в този сервер. Кой го кръстал? Пепе. Не е реално. Не може да играе само. Почупих ми дърво идеално. Един стак. И този чест идва тук. И ще засадим саплингите до някъде страна. До някоя страна ще ни потребват. Има и различни дървета, има и крави. Очите ми видяха нещо. Там видях моя овца.
Хора, започваме да трепим овци. Айде, прибираме се вкъщи нахранени. По-скоро не нахранени. Само да намерим къде ни е къщата. Тук беше, да. Бе, аз я знам. Ето. Прибираме се. Трайно легло. Ето, ако се спомните на такъв баем и сте като на моя и просто сте кърчите на става ми и свършвам епизода. Но стана много дълъг. Аз бях Момом. Дано да ви е харесал клипа. Дано да ви е харесал клипа. Харесайте, сложете коментар. Аз бях Момом. До скоро.